Я да видим Сашо какво прави вътре. Ще се затворя вратата. Айде, затваряй го този телефон. Стига продай имоти. Снимаме ли? Кажи сега на хората къде сме. Къде сме на траката сме в една много интересна къща. С собствен двор. Това е комплекс от къщи. Чакай да излезем да покажем навънка. 3 етажа. Говорили сме с собственика да дойде да си окуси. 3 етажа. Първи етаж имаме дебна с кухненски бокс и санитарно помещение. В този случай туалетна. Аз ще показвам след тебе. Всичките са завършени по този начин. Давайте нагоре. Стъпалата също са готови. Кухнята е готова, само чакай да сложа. Две малки спалнички имаме на втория етаж. Тези две малки спалнички може да е на една голяма. Както и санитарно помещение. Вече това е столата. Гледката от всички етажи. Както виждате, панорама. Морска. Тук има ниша за гардероб в тази спалня. Имаме перално помещение или ниша и баня с туалетна. Пак готова. Само да покажа пералното. Вече трети Перално етаж. сушилни влизат тук. Горе какво има? Трети етаж е нас на спалнята, т.е. внутрската спалня със собствена баня. Уникална баня, много хубаво изпълнение. Естествено голяма тераса с уникална гледка. Стои 30 квадрата площ, плюс 2 паркоместа към къщата и 30-35 квадрата двор. Не скриваем оглед. Кога може да правим огледи? Всеки ден ние сме с ключ. Ексклюзивен имот. Така. Добре. Очакваме. И още нещо. Към къщата ще има и климатици, бойлери. Както казах вече кухнята, която се чака да се сложи. Добре. Допълнителна информация на кой телефон?